Качествата и ролята на един ангел. Ангелът е човек с принципи, който действа според духа, а не според буквата на закона. Ангелите виждат мотива, а не движението. Виждат сърцето, а не думите. Мисъл на Дади Чанки. През последните няколко седмици изучавахме задълбочено качествата и осъзнатостта, които се изискват от един ангел. Беше много интересно и би било доста обесърчително без нежната подкрепа и насърчение на Лейди Адити. Организираха също и ранни сутрешни медитации и мога да почувствам как постепенното проникване на силата, която получавах от Великия Господар по това време, наистина ми помогна. Това е, което разбрах до сега. Ангелът е инструмент. Ангелът е инструмент на Бог по същия начин, както флейтата е инструмент, на който свири музикант, а скалпелът е инструмент, използван от хирург. Това осъзнаване ни позволява да останем без его и да си сътрудничим по-ефективно с божествения план. Когато съм празен, казвам: правил съм, ще направя. Когато съм свързан с Бог, усещам, че всичко се прави. Просто случайно съм тук. Носител на Божията светлина, инструмент на Неговата любов, пратеник на Неговия мир. Ангелите правят това естествено и лесно. Когато служат, имат постоянното усещане, че всичко е готово. Ангелът е честен. Казват, че Господ е доволен, когато сърцето е честно. Честността ни кара да напредваме. Мотивира ни да постигнем пълния си потенциал. Натрупваме вътрешна сила. Това ни носи щедрост. Честността ни дава смелост. Така не е нужно повече да се страхуваме от никого и от нищо. Честността ни прави всевиждащи и мъдри, прозрачни. Един ангел трябва да е прозрачен. Всеки удар на сърцето трябва да е видим. Ангелът е удовлетворен. Ангелите винаги се чувстват удовлетворени. Недоволството е сигнал, че сме се отклонили от курса. Удовлетворението е в основата на духовната сила. Идва, когато погледнем навътре в нас и оценим чудото на нашето същество, неговата вечна природа, стойност и връзка с Бог и човечеството. В сега, на всеки момент, радвам се, че съм аз. Благодарен съм за съществуването си. Такова удовлетворение се превръща в щастие. Всеки ден е добре да използваме термометъра на удовлетворението, за да проверим нашето духовно здраве. Ангелите са благоразумни. Разбирането на основната миролюбива природа на душата позволява на ангела в нас да отговори по зрял и практичен начин на предизвикателствата, които възникват в взаимоотношенията. Да си благоразумен означава никога да не спориш. Изведнъж разбираме, че животът е свързан с покоряването на себе си, а не на другите. Манипулативният и острумен начин на изразяване никога не може да докаже истината. Всъщност, точно обратното. Това, което сме, говори само за себе си. Когато сме благоразумни, никаква гравитация не може да ни издърпа надолу. Ставаме леки. И тъй като сме леки, ние не се борим с никого. Ангелите имат самоуважение. Самоуважението ни позволява да бъдем верни на себе си, независимо от всичко. То ни дава смелост и увереност да следваме пътя към превръщането в ангел. Когато имаме самоуважение, ние не манипулираме другите, нито позволяваме на другите да ни манипулират или контролират.
Ако някой ни манипулира или контролира, то е защото ние сме им дали разрешение, или от страх, или заради привързаност. За мен самоуважението е най-важната част от това обучение. Осъзнавам, че без самоуважение никога не мога да стана ангел. Ангелите са прозорливи. Ангелите виждат специалното във всеки човек, а не неговите Вижданост. Ангелите гледат, но не виждат. Слушат, но не чуват. Каквото и да ни се случи, трябва да продължим по-нататък, а не да тъпчем на едно място. Когато стоим без да помръдваме, не можем да помогнем на другите да се движат напред. Това е пристрастяване към обвиненията и оправданията. Високомерно е да мислим, че сме толкова умни, че може да поправим другите. Каквото и да правят другите, това е тяхна отговорност. Ние сме отговорни за нашите нагласи и за това да развием добронамереността, независимо от поведението на другите. Трябва да спрем да виждаме недостатъците и да искаме да се оправдаваме, че сме прави. Мисли. Днес учихме за мислите. Те са тухлите, които изграждат съзнанието. Ставаме по-добри, когато държим мислите си извън границите на дребнавостта, която постоянно извира от аз и мое. Мисли, изпълнени с доброта и тишина, се наричат висши. Те изкрият от щедрост и са всеобхватни и привличащи. Никога не трябва да допускаме такова еднообразие в мисленето си, че да развием лоши чувства или да попаднем в капана на черната дупка на дребнавото аз. Ако държим мислите си свързани с вечността, виждаме живота чрез сърцето на Бог. Слепотата ни бива излекувана. Очите ни получават неограничена перспектива. Стават прозорци на чисти мисли, излъчващи въздигаща енергия за всеки доближил се до нас. Виждайки нещата такива, каквито са във вечността, ние усещаме стойността на всички неща. Вече не сме измамени от външния вид или бързите преценки и оставаме осъзнати за добротата на другите. Как да преобразуваме излишните мисли? Свързване. Не мислете. По-малко мисли означават по-малко думи и повече тишина. Мислите причиняват смущения. В състояние на съсредоточеност и мълчание, свързано с Бога, аз не мисля. Аз съм. Когато съм свързан, мислите вече не задръстват ума ми. В това чисто пространство аз присъствам. Божествено сияние изпълва съществото ми. Моето съществуване става приношение, споделяне, вдъхновение, начин и надежда за хората около мен. Това се случва естествено, без никакви сметки от моя страна. Когато съм толкова чист, толкова прозрачен, толкова пълен, хората никога няма да се усъмнят, че са срещнали ангел. Слушане. Настройте се. Почувствайте и разберете нуждите. Погрижете се за нуждите. Никога не ги използвайте с високомерие или алчност и не се оплитайте в тях с заблуждаващо милосърдие. Учение. Всичко, което се случва, за да доведе до промяна в ума, сърцето, нашето осъзнаване и света. Любов. Колкото повече съм,
толкова по-малко се вкопчвам. Колкото повече се вкопчвам, толкова по-малко съм. Тези, които се прилепват, са забравили уважението и сърцата им са атрофирали. Уважението е основата на всички искрени чувства. Проверка. Имам нужда много често да се вглеждам в себе си и да се проверявам много старателно, за да премахна слабите места, навиците, порядките и всичко, което възпрепятства напредъка ми. Самоизследването усъвършенства. Превръщаме в светлина. Така че да няма тежест, сянка, чувство за вина, обесърчение. Нищо изкуствено не остава в мен. Само непрестанно изкачване нагоре. Свързаност. Когато имам проблем, колкото и плашещ да е, когато имам слабост, колкото и отрицателна да е, когато ме удари шок, колкото и мъчителен да е, не се свързвам с него и не се въвличам във вихъра му. С решителна мисъл се свързвам с изначалното си аз. Намирам своя мир и стабилност. Помня Бог. Чувствам цялата му подкрепа и сила. Когато се свържа с Бог, Той ме отвежда във вечността. Той ми предлага лечебния дар на гледната точка. Едно от най-ценните открития по пътя към целостта и завършеността. Гледната точка ми дава широк светоглед и равновесие, и яснота, за да видя решения. Смелост да приема някои събития. Мир за преодоляване на страха. Способността да знам, че всичко това ще отмине. Позволява ми да остана стабилен и да не се отчаивам. Без разточителни негативни мисли, думи или навици, съм готов отново да служа. Когато оставя назад мислите и не говоря, остават само тишината и действията. Истинското действие говори само за себе си. Това очистване на ума действа върху нашата същност, постепенно създава духовна светлина. Като се науча да разпознавам ненужните или негативни мисли, думи и навика да изживявам дълбоко всичко или всеки, тогава мога да ги променя. Това отнема само секунда. Помнете, свързвайте се, слушайте, учете, обичайте, проверявайте, оставайте в свързаност. Третото око. Мисълта е фина и изисква ежедневно внимание, за да бъде овладяна и използвана ефективно. Контролът над мислите изисква внимание всеки момент, защото всеки ден е нов и различен. Така че са необходими корекции. Нужно е да наблюдавам мислите си по същия начин, по който наблюдавам облаците да преминават по небосклона. Това е най-трудното. Да контролираш и задържаш помислите си и да ги отвеждаш там, където искаш да отидат. Често мислите все едно ме контролират и ме отнасят на места и събития, на които бих предпочел да не ходя. Днес Лейди Едити ни направи подарък. Тя дойде в клас с малък буркан жълта паста в ръката си. Докато седяхме мълчаливо, тя потопи пръста си в буркана и постави златен знак в средата на челото на всеки от нас.
Тя каза, че третото око е дарът на стабилността. Мога да го активирам само чрез съсредоточени мисли. Това е окото, необходимо за да види скритото, невидимото и финото. Това е окото, чрез което мога да усетя истината за всички неща. Когато се активира, мога да видя, всъщност да почувствам същността на нещата. Това състояние на осъзнаване се нарича съзнание на душата, защото оставам в осъзнаването за невидимото. Не съм измамен от видимото, външното. Виждам отвъд нечии думи и действия. За да държа това око отворено, трябва да продължа да се събуждам преди зората всяка сутрин и да общувам с Великия Господар, който ще ми изпрати заряда, за да го държа отворен. Този заряд ми позволява да виждам и усещам невидимото и бъдещето. Отново съмнение. Опитвам се да се свързвам всяка сутрин, но понякога се получава, а друг път не. Лейди Едит ни предупреди, че духовното пътуване има своите възходи и падения. Ще има моменти, когато ще се чувстваме откъснати от истината и разочаровани от напредъка си. Ние знаем къде отиваме и какви трябва да бъдем, но празнината между настоящето и бъдещето състояние на душата може да изглежда толкова голяма, че да се обесърчим и разочароваме. Това е моментът, когато гласът на съмнението може да се появи отново. Старото аз или его се възползва от нашата уязвимост по много фин начин, за да ни върне към реалността. Кавички. Това е опасно време за всеки, който се стреми да стане ангел. Както разбрах днес, когато този ужасен глас се върна. Препъваш се през цялото време. В един момент си уверен, в следващия си оплашен. В един момент си ентусиазиран, в следващия се чувстваш обезнадежден. Сутрин удовлетворен, вечерта оплакващ се, понеделник радостен, до сряда мрачен. Колебаеш се твърде много. Само като те гледам ми се завива свят. Това ли са постъпките на ученика на Бог? Ученик на всемогъщия, на истината, на силата. С правилния Бог ли си? Може би си получил грешното обучение. То е твърде голяма хапка за теб. Спри да си губиш времето и се върни към нормалния живот. Трябваше да помисля на това, което казваше гласът, защото беше отчасти вярно. Все още. Препървам се по много начини. И все пак се уча и усъвършенствам себе си. Това, което наричаш нормално, е просто връщане към удобната клетка. Каквото и да става, никога няма да се върна там. Без значение какво препъване трябва да изтърпя, клетката е по-лошото. Бог ми каза, че препъването и грешките не са загуба на време за ученика. Всъщност, това е важна част от преобразяването. Проверката на последствията от моите избори улеснява промените необходими, за да проявя потенциала си и да изпълня съдбата си. Съдба. Какво е съдба? Още една заблуда. Аз ще ти кажа направо каква е нашата обща съдба. Така че не дей да се мислиш за толкова уникален и да се представиш за нещо специално. Нашата съдба е да ядем, да пием, да спим, да търпим, да се изразяваме и да умрем. Това ни е съдбата. Мислиш, че съдбата, за която говориш, е по-висша. Нещо необикновено отвъд всичко, което може да си представим. Докато слушах гласа, се чудех дали наистина е възможно да станеш ангел. Реалността е там отвън, не е вътре в теб. Това е най-голямата ти спънка. Сега разбери истинските отправни точки, изхвърли компаса, изгори картата и направленията към съвършенството. Чистотата и любовта са обичайната абсурдна халюцинация на онези, които опитват невъзможното.
Докато гласът звучеше, се чудех защо имам тези неуловими страхове и съмнения. В момента не усещах Бог или съдбата си толкова силно. Изведнъж видях лейди Едити да се появява в нейните тъмни, синьо-зелени дрехи с блеснали очи. Тя каза: Майкъл, великият господар ме изпрати да те насоча мъничко. Внимавай какво избираш да чуеш. Имай малко проницателност. Тогава разбрах какво да кажа. Доверявам се на великия господар. Той е истински и неговото знание ще бъде мой компас. Вярата е по-силна от логиката. Тя ме защитава от съмненията. Но гласът отехна в главата ми. Да видим докъде ще стигнеш, докато дойде следващия ти препъни камък. Силата на вярата. Вярата е сливането на разбиране, приемане и преживяване. Вярата създава вдъхновението да се отдадем изцяло, да принадлежим на единствения и да създаваме чувство за принадлежност от другите. Това е моята цел, задачата, за която съществувам. Приемането улеснява неизменното обвързване. Преживяването е най-големия уравновесител. То носи уверено спокойствие в душата. Укрепва чувствата и мислите ни. Създава внимание към любовта, което остава стабилно. Без значение какви вълни и бури идват от нас самите или от другите. Вярата създава способността да усетим реалността на чудесата. Отворете третото око. Погледнете отвъд границите на как, какво и защо. Интуитивно знаете, че това е пътя. Дори ако пътят не е съвсем ясен или логичен. Вярата създава способността за доверие. Когато се доверя на себе си, аз се освобождавам от всякакви ограничения. Като се доверя на Бог, аз се взирам във вечността. Чувствам, че човечеството наистина е семейство, към което всички принадлежат. Бог, ангели, религии, култури и хора. Принадлежността отеква в мислите на всички ангели. Сърцата на ангелите нямат граници. Те са изпълнени с неограничена вяра в това, какво е човечеството и какво може да бъде.